Теорията е много проста. Тя казва, че ако има и минимален шанс една архитектурна идея да се реализира, то това непременно ще се случи, независимо от времето, мястото и автора. Иначе казано 0,00001 милионна част от вероятностите в архитектурата е равна на 1. Това е теория и аз намирам потвърждение. Сега ще минем през 4 аксиоми. Първата е, че архитектурната идея напуска първоизточника си, мутира, видоизменя се и търси сцена за изява. Това, особено в момента, в който вече архитектурните идеи и всички форми на идеи влизат като каталог, който се регистрира, анализира и много бързо намира пространство на изява чрез изкуствен интелект или чрез суперскоростна достъп до информация, в която ние сега сме свидетели, най-вероятно ще доведе до това, че авторството ще се размива и загубва и идейната част на нашата професия ще има самостоятелен ход на движение, различен от автора си. Втората е, че вероятността нараства с времето и пространството. Колкото по-голямо е пространство, в което ние хвърляме мрежата на една идея, толкова по-голям е потенциал. Колкото повече разтегляно във времето, толкова по-голям е потенциал. Третата аксиома е, че вероятността зависи от промени в обществото, техниката и ценностите. Без пресичането на тази троица, конкретна архитектурна идея не може да се случи. И четвъртото е, че вероятността нараства с обема на резервоари с идеи. Колкото по-голям е този резервоар, толкова по-голям е потенциала. Тези 4 аксиоми са основата на моята теорема.